Малкият принц. Глава 10. Той се намираше в областта на астероиди 325, 326, 327, 328, 329 и 330. Затова започна да ги посещава един по един, за да си търси занимание и да обогати знанията си. На първия живееше един крал, облечен в пурпур и хермелин. Кралят седеше на много простичък и все пак величествен трон. А, ето един поданик, провикна се кралят, когато зърна малкият принц. А малкият принц се запита: как може да ме разпознае, след като никога не ме е виждал? Той не знаеше, че за кралете светът е много опростен. Всички хора са поданици. Приближи се, за да те видя по-добре, заповяда му кралят, който преливаше от гордост, че най-сетне е крал на някого. Малкият принц потърси с поглед къде да седне, но цялата планета беше затрупана от великолепната хермелинова мантия. Той остана прав и тъй като беше уморен, се прозя. Не е по етикета да се прозяваш в присъствието на краля, изтъкна монархът. Забранявам ти. Не мога да се удържа, каза малкият принц силно смутен. Дълго пътувах и не съм спал. Тогава, отсъди кралят, заповядвам ти да се прозяваш. От години не съм виждал някой да се прозява. За мен прозявката е забележителност. Хайде, прозявай се пак. Това е заповед. Това ме притеснява. Не мога повече, каза малкият принц и се изчерви до уши. Отговори кралят. Тогава ти заповядвам ту да се прозяваш, ту да... Той се запъваше леко и изглеждаше пораздразнен, защото кралят държеше преди всичко властта му да се уважава. Той не търпеше на подчинение. Беше абсолютен монарх. Но тъй като беше много добър, даваше разумни заповеди. Ако наредя, казваше често той, ако наредя на един генерал да се превърне в морска птица, и ако генералът не се подчини, това няма да е по вина на генерала. Ще бъде по моя вина. Може ли да седна? Плахо попита малкият принц. Заповядвам ти да седнеш, отвърна кралят и величествено придърпа крайчето на хермелиновата си мантия. Но малкият принц недоумяваше. Планетата беше малка. Над какво можеше да властва кралят? Ваше величество, каза той, моля да ме извините, че ви прекъсвам. Заповядвам ти да ме прекъсваш, побърза да каже кралят. Ваше величество, над какво властвате? Над всичко, отвърна кралят съвсем простичко. Над всичко ли? С един жест кралят посочи планетата си, другите планети и звездите. Над всичко това? Изненада се малкият принц. Над всичко това, потвърди кралят. Защото той беше не само абсолютен монарх, но и вселенски монарх. И звездите ви се подчиняват? Разбира се, каза кралят. Подчиняват се мигновенно. Аз не търпя липсата на дисциплина. Подобна власт изуми малкият принц. Ако той самият имаше, би могъл да присъства не на 44, а на 72 или дори 100 или дори 200 залеза в един и същи ден, без дори да помръдне стола си. И тъй като се чувстваше малко тъжен заради спомена за мъничката си изоставена планета, той дръзна да помоли за кралското благоволение. Бих искал да видя залез. Доставете ми тази радост. Наредете на слънцето да залезе. Ако заповядам на един генерал да подхвърча като пеперуда от свят на цвят, или да напише трагедия, или да се превърне в морска птица,
И ако генералът не изпълни получената заповед, кой ще е виновен? Той или аз? Вие, решително каза малкият принц. Точно така. От всеки го трябва да изискваме само това, което може да даде, подхвана кралят. Властта се крепи преди всичко на разума. Ако заповядваш на своя народ да се хвърли в морето, той ще вдигне революция. Аз имам правото да изисквам подчинение, защото моите заповеди са разумни. А моят залез? Напомни малкият принц, който никога не забравяше въпрос, след като го е задал. Ще имаш залез. Аз лично ще го изискам. Но според науката за управление ще изчакам, докато условията станат благоприятни. И кога ще е това? Попита малкият принц. Отговори кралят, който прелистваше един дебел календар. Това ще е около... Това ще е тази вечер около 7 часа и 40 минути. И тогава ще видиш как ми се подчиняват. Малкият принц се прозя. Той съжаляваше за пропуснатия залез, а и вече малко скучаеше. Нямам какво повече да правя тук, каза той накрая. Ще си вървя. Не си тръгвай, отговори кралят, който много се гордееше, че си има поданик. Не си тръгвай, ще те направя министър. Министър на какво? На правосъдието. Но тук няма кого да съдя. Не се знае, каза му кралят. Все още не съм направил обиколка на кралството си. Аз съм много стар. Няма място за каляска, а ходенето ме изморява. О, но аз вече видях, каза принцът, като се приведе, за да хвърли един поглед към другата страна на планетата. И там няма никого. Тогава сам ще се съдиш, реши кралят. Това е най-трудно. Много по-трудно е да съдиш себе си, отколкото да съдиш другите. Ако успееш да се осъдиш правилно, значи си истински мъдрец. Аз, каза малкият принц, мога да се съдя навсякъде. Затова не е нужно да живея тук. Каза кралят. Мисля, че някъде на моята планета има един стар плъх. Чувам го нощем. Можеш да съдиш този стар плъх. Ще го осъждаш на смърт от време на време, така животът му ще зависи от твоята справедливост. Но всеки път ще го помилваш, за да не го загубим. Нямаме друг. Аз, отвърна малкият принц, не обичам да осъждам на смърт и мисля, че ще си тръгна. Не! Отсече кралят. Но малкият принц, след като бе приключил с приготовленията, не искаше да наскърбява старият владетел. Ако ваше величество желая незабавно да му се подчиняват, може да ми даде разумна заповед. Да ми заповяда, например, да си тръгна веднага. Струва ми се, че условията са благоприятни. Тъй като кралят не отговори, малкият принц се поколеба отначало. После с въздишка потекли. Назначавам те за мой посланик, бързо извика кралят. Той имаше много властно излъчване. Възрастните са много странни, каза си малкият принц, докато пътуваше.